скипа. И здравейте, приятеля, с мен. Тук с мен е зомбито шегаджията. Чувате какво е, така че не знам. Мадук. Пендук. Господин без мадук. Чатаов. Без хуюк. Без полов орган. Ти без нищо общо. Видях, да започнах ново прицеляване, защото съм чили. Умрял съм. Макаровско. Като теб. Айде, стигни ме. Стигни ме, бе, стигни ме. Брейн! Да, Брейн! Той е баси шилето. Да, това да го знам. Мълчи, бе, аз съм Кен, ти си Бони, да теба. Ти си Пони. Ти па си Пони. Хвани ми крака, сега съм свобода. Някакъв. Това яде това. Ей, ташатко. Добре, бе, без мадатко, без пишлятко, прикопишко, без пишлятко, без... Теб срам ли те да правиш клипове? Теб срам ли те като правиш клипи да пърдиш? Нико. Чупате ли го почиш? Ту! Шапруна! Шата сада! Шата мадафака! Шажистата ни го наве! О, 2 вълни. Това ще ли си мисля, че ще му хване? Него ходи като муха без глава. Ти ходиш като Азис без глава. Ти ходиш като... Ти ходиш като Жорето Кучков без глава, плюс Виктория Секрет, плюс Азис и всичките гейове на цялата вселена, даже и от Марс и от всичките там планети на света. Няма такива, аз по това. Сори, бич. Това най-многото, където аз го казах. Мултивселенски не мога да го направя. Не можеш. Не вярвам. Сега да падна. Тук. Съвъркане като. Тук. Гледайте го. Вие па не го виждате тук. Що съм краснал, бе, братви? Мама му стара. Мадук. Без мадук, без болов орган. Без нито един болов орган. Мултивселенски Азис. Няма такива, аз вече там го казах, сори, бич. Сори. Аз съм мултивселенски гений. Аз викам, то сега ще каже мултивселенски гейм, то си е верно. Айде, мадук! Топа. Папа шиленце. Без мадук. Без чишлук. Знаеш как вчера ли се гонихме така? Или по-миналия ден, май беше. Кога щех ти изчупа пръчка? Мамицата ти. Кога щех да ти изчупа пръчката, помниш ли? Вчера ли беше? Не беше вчера, бе, ут. Ей го. Как му беше името, бе? Куманчо! Кума, не иду. Какво ти се е случило тук на пръста, бе?
бе! Стига! Правя клип сега. Още има. Лежи си тук на трепът. На полето. Буле. Помниш ли това? Ужиго-жиголе, бойно. Какво беше? Стига, бе! Стига си ма такова. Правя клип. Ще ти кажа истинското име, ако още един път го направиш, ще го кача даже. Ега ти приятеля, сега само си правя базики с теб. Ми престани. Правя всеки пак клип. Истинското име на... Престани! Добре, поставя. О, ютубъри Коста. Аре, беги, бе. Ще ти кажа истинското име и после ще го кача, аз ти казвам. Разкарай се. Разкарай си ръката. Коя по-точно? Твоята. Престани, правя клип. Ще играем ли? Да, бе, ще играем. Ай сега след малко. Поставям добре, поставям. Ще седиш тук и ще... Око, ето. Разбрах, има в тази Майнкрафт кол, значи добре. То няма Майнкрафт, което няма. И аз тук търсих като... Шил. Усетихте, ей. Стига, бе! Истинското име на шагаджията е... Още са ти го пука. Престани да ме закачаш и се махни от това. От кое? От люката. Е така, как си легнал. Чули, махни го. Добре. Ще стана прав под лук. Не мога, мързи ме. Не. А мен не ме мързи да ти каже името. Да. Но те мързи да си скалиш до кук. Истинското му име е... Пендио. Ето му истинското име, да. Точно това сега. Ти най-голям. Мута вселенски. О, това ще... Да кажа ли? Не. Тогава спри. Че ме дразниш. Ако още един път така ме издразниш, вече край. Казвам ти ме. Разбрах. Брат, това ще бъде защото няма да скипа 2008, дайте палец нагоре. Знам много карта клип, сори, ама това постоянно ме закача тоя. Сега какво правя? Играй си с ръцете. Чао. Subscribe на се тук пише.